Следващия човек, който ще дойде тук при мен на сцената, е Дивотино. Има ли хора от Дивотино тук? Тя има над 80 автентични гралски песни, прочути из целия свят. Аплодисменти за главната солистка на националния ансамбъл за народни песни и танци Филип Кутев, Сорина Богомилова! Добър вечер на всички скъпи приятели! Тази вечер всички сме за една и съща кауза тук в тази зала. Искаме да пожелаем бързо оздравяване на Ивчо. Аз съм за втори път на концерт за него и силно се надявам, тъй като всички казват, че Коледата прави чудеса и чудесата се случват на Коледа. Затова силно се надявам това да бъде единствената Коледа, от която има нужда. От тук нататък Ивчо да ни радва със своите книги. Да бъде жив и здрав, много щастлив с своето семейство. Искам да ви кажа, че тази вечер тук в залата има едни хора от град Дупница, които специално дойдоха да подкрепят Ивчо.